Здравейте, аз съм Мария Борисова и днес ще ви представим Кави Бич. Аз съм Тодор Попов и днес ще ви представим перфектен затворен комплекс на първа линия на гръцкия плаж в Кавала. Тук мечтаният дом край Егейско море е на една ръка разстояние. Представете си да стъпите от прага на вашия дом директно на пясъка. Първа линия означава директен достъп до пясъка и морето, без никакво чакане или трафик. Без улици, без мръсната и шумна градска среда, без излишни усилия. Ние можем да осъществим тази идея с Кави Бич. Инвестицията тук ви носи стабилен доход с над 11% годишно, благодарение на нарастващия поток туристи в Кавала. Кавала отчита 22% ръст на туризма, а районът все повече се развива. Цените на имотите са стабилни, което защитава вашата инвестиция. Към това добавяме пълен пакет услуги. Пране и професионално почистване на вашия дом, Паркинг с възможност за закупуване на частно паркомясто. Най-доброто от всичко е релакс зоната на покрива. Солариум с шезлонги, бар с морска панорама и отопляем басейн, Всичко това се случва под непрестанната грижа на 24 часа охрана, която се грижи за вашата сигурност и спокойствие. Ние от Кави Бич имаме над 20 години опит в управлението на ваканционни комплекси с над 1200 имота зад гърба си, така че инвестицията ви е в сигурни ръце. Изживейте лукса на удобството и сигурността на гръцкия бряг. За повече информация и огледи на живо посетете kavibeach.com. Вашата мечта за дом край морето ще стане реалност. kavibeach.com